малко газ. Дай малко газ. Затвори кофа, бе! Затвори кофа! Не гаси, бе, не гаси, бе! Ама заключи гофа. Да знаеш, че баща ти гледа. Мотега, бе? Да. Чай е сулко. Чай е сулко. Бате, таква кърчи, режим. Нема. Ей, за малко, за малко. Пипитни, а пипитни. Нема пиви. Ей, да го. Пак го мини, да е. Викай, викай! Върнах си радостта от живота, бата. Хитлер! Я ни пак ти край къде ти мога направя там. Бегат ми спирачките малко, ама нищо. Гледай само да не изгасне. Ема бе, ще бутаме ако изгасне, бе. Това може да си го гледаш на Уинам. Какъв Уинам, бе? Клипче ли? Ще го пратим, бе. Леле, какво? Еми, да, за това ти говоря, че не се съжи. Там не мога да стигнем. Кой на Българа да видиш какво става там? Това ще рискувам да изгасне. Пробваме, брат. Аре, там пред 5 бок ще пробваме. Дай да ходим до Българа, няма това. Моля! Брат, нали знаеш, че да се Спирам клип. Що те гледат? Дай се, дай се. Много добре дърпа, бе. Абе, това огледал, защо не виждам нищо? И аз ги вали как се пари като изгасна. Защото се разтекла за това.